Този донат е точно толкова калории, колкото 1 кило плодове. Да, донат изглежда брутален, обаче е само 100 грама. Ами ако ви кажа, че не трябва да се лишавате нито от едното, нито от другото. Просто това го яще един път в седмицата. През останалото време плодове, месо, яйца, ориз, картофи и качествена истинска храна. Ако искате да отслабвате, това естествено не е добър вариант. И сега ще кажете, да, тогава може да си хапвам плодове на корем. Не, и плодовете също не са добър вариант. Да, факт, че имат витамини, фибри, антиоксиданти и е много по-добре да ядем плодове, отколкото понички. Но ако искате да отслабвате, махнете сладките плодове с много фруктоза, като бананите, например, и наблягайте на червените плодове, като малини, боровинки, капини. Те имат много повече фибри, антиоксиданти и имат много по-малко захари. Така че в 90% от времето, ако ядете качествена храна, а в 10% от времето това, пак ще постигате резултати и пак ще изглеждате добре. Толкова е просто. А с златните правила за отслабване, фастинг, ръководството и книгите ми с рецепти със сигурност ще си в топ форма за плаша.